Лиан Геран от Bloomberg London се включва с новини за търговията днес в Европа. Здравей, Лиан, как са пазарите тази сутрин? Добър ден! Европейските акции днес се понижиха, повлечени от потенциалното затягане на американската монетарна политика. Стоп 600 тази сутрин спада, воден от поевтиняване на акциите на автопроизводителите и здравните компании, които натежаха над ръста при суровинните сектори. Енергийните акции поскъпва, след като Brent стигна $75 за барел за пръв път от 2 години. FTSE се представя над очакванията, воден от слабия паунд, който под крепи експортните компании. Стоп 600 е малко под рекордно високото ниво, водено от надежда за ръст при корпоративните печалби, след като поскъпва 9 поредни дни от началото на месеца. Към предстоящото отваряне на Уолл Стрит. Американските фючерси остават стабилни, докато инвеститорите оценяват перспективата за икономически ръст на фона на инфлационните тревоги. Преди председателя на Фед Джером Пауъл да се яви пред Конгреса по-късно днес, фючерсите остават с лека промяна. След най-големия ръст на S&P 500 за месец. Към суровините, Brent се понижава малко под двугодишния връх, докато трейдерите чакат за нас от ОПЕК плюс в отговор на бързо затягащия се пазар. Биткоин потъна близо до $30,000, след като Китай засили мерките срещу криптовалутите, токена днес изгуби 4%. Следете новините от Пауъл, който се очаква да се опита да успокои тревогите около потенциалния ръст на инфлацията и евентуално на основните лихви. Очаква се Пауъл да се опита да успокои тези тревоги. Всичко това ще стане ясно по-късно днес.